Здравейте, приятели! Това гледане е до 1 месец от момента, в който попаднете на него. Какво да очаквате по отношение на работата? Първата карта е шестица чаши. Какво казва тя? Припомняте си някакви детски спомени, може би ваши мечти по отношение на работата, което казва да, време е да си спомниш за тези мечти и какво всъщност си искал. Е, че най-доброто в случая е... Най-доброто в случая е да си спомним това, което наистина сме желали да работим. Защото когато работим това, което ни харесва, това, за което мечтаем, то се случва. Работим нещо, което ни удовлетворява. А когато се чувстваме удовлетворени, нещата винаги се получават. За някой ще се проиграе като минали влияния, купнеш носталгия по нещо старо, свързано с работата. Минала работа, на която сте се чувствали добре. Събирания с колеги, игривост помежду ви, закачки, младост. Как сте се чувствали, когато сте били млади? И освен всичко друго, тази карта ви казва, че е необходимо да проявите креативност на работното си място, повече доброта, да бъдете по-добронамерени, да има повече простота, не простотия. И ако се чудите, ще имате ли работа, дали ще останете на сегашната си работа, дали ще намерите подходяща работа, дали това е вашата работа, в зависимост от тези въпроси, отговорът е да. Всеки знае какъв въпрос си е задавал. Следващата карта, двойка жезли, ви казва може би. Имате два пътя, две решения, две опции. Дали да останете на сегашното място или да продължите напред. Време е да планирате. И да, тревата винаги е по-зелена от другата страна. Винаги чуждото е по-сладко. Може би е време да емигрирате. Внезапно да си тръгнете от там, където се намирате. Да направите решение да останете или да си тръгнете. В момента сте в период на чакане. Чудите се да чакате ли или да действате. Имате очаквания, безпокоите се и се чувствате откъснати. Спрете да се безпокоите и в крайна сметка вземете решение. Решението зависи от вас. Пак казвам, двойка жезли означава точно това. Имате избор, две решения. Да останете там, където сте, или да продължите напред към нещо ново, нещо друго. Третата карта е кралица на чашите. Започнахме с чаши и завършваме с чаши. Отговорът е да. Зрели и емоционални. Искате сигурност. Вие сте женствени, любящи.
излъчвате топлина, чувствителност, доброта. Искате щастие, имате развита интуиция, романтични, лоялни, верни. И може би сте и доста срамежливи. Лесно сте раними, красиви. Някои от вас имат по-развити екстрасензорни усещания. Усещате кое е добро и кое не е добро за вас. Не вървете против себе си. Отговора, който очаквате, е да. Да, действай, направи своя избор. Да, припомни си какво си искал, как си започнал, какво е било началото в миналото. Точно това казват тези 3 карти. Припомни си какво е било, как си се чувствал, колко ти е било леко и щастливо на душата. Време е да направиш своя избор. Да, сега е този момент. Какъвто и избор да направиш, той е правилният. Просто действай. Бъди себе си, бъди любящ, любяща. Да бъде.